Здравейте хора, тук разбрах как минава го с цялото. Тук махнах този гаден Динорекс. Сега това тук. Махнах го, минах цялата игра от начало. Цял час ми отне, ама какво направя? Вас със слънце заекте трябва ме смачка, ама беше трудно. Къде сме напред? Нещо вече. Така. Потом. Че се. А не. О, имаме такова. Да е тока. Не е от тук. Откъде е тока? Така е второто. Охо, ето. Ето, много съм зле. То не трябва ли да натиснем бутона? И сега? Как да го направя? Има идея. Ама не бе. После... Готово. Нещо отваря. Къде? Ето къде се отвори. Врата. Това не ми харесва. Мале. Днес на много на слушалки ужасно. Сега на къде е нагоре? Не може. Мисля, че трябва да махнем този стол. Да. И пак се върнахме на гадното място. Сега тук бяхме. Тук бяхме. И къде? Върнахме се на влака. Това. Не сме виждали преди не сме виждали розовото.
О, ръчка. Втората игра завършваме. О! Логи! Логи! Това ли е? Логи. Явно. Тук нещо е силно затворено. А не. Не е затворено като всеки друг път. Но нищо не виждам. Че трябва да бъдна пак настройките сега пак. Тоест нищо не виждам. Да, право. Още една ръка. Червена е... Нищо не виждам. И какво трябва да правя тук? Бе, какво трябва да правя? Тук има много ръце. Ама тук липсва две. Пак бутон. Аз абсолютно нищо сега не виждам. Това ли? От май ще излизат хагилогите. Не. Вратата се затвори, естествено. Лака-лъки. Трябва да си тестваме рефлексите. Така ли? Трябва да го ударим и то се маха. Така ли? Добре. Трябва много да внимаваме. Много ме е страх в момента откъде ще скочат. Започват от някъде си. Ето е тази гаднярка. Ето ми открадна Попи. Аз не знам от какво се прави. Това се разбрах, ама... Какво схвърли, бе? Не видях. Не, къде са? Не виждам. Не ги виждам. Каза сега е добре. Са много. Бегай, ма. Са жълти. О, има и сини. Има и червени. Не ги знам. Ето, има и си. Синьо. Червено. Ето, синьо. Бегай. Червено, червено. Бегай. Бегай, бегай, бегай. Ого, сега са повече, май. Повече се чуват. Не знам, ето, ето, ето. Там, ето, там. Бегай. Не, то скача. Ето, там също. Бегай. Не знам, някак се усилва. Ох, добре. Бегай. Оф, едва не те пропуснах. Къде си, бе? Нищо не виждам. Оф, че ми става кол, бе. Но това е трудничко. Да научим път. Това е трудничко, аз нищо не виждам. Все пак. Не ги виждам къде са. Чакай сега, бързо, пауза, бе. Така. Все пак нищо не виждам. За загадката се няма, трябва. Да, аре. Така, сега не ги виждам. Да почвам. Къде са?
Аз не ги виждам много добре. Давай. Давай. Ух. Постоянно се върча. Почваме себе свят. Не мога да го дръпна. Така. Мале. Много почват. Не! Много почват да стават. Аз не мога. Нямам 200 ръце. Чакай. Трети път. Не съм много трудно. Бързо. Попи, дай ми попи. Дай ми попи. Какво това бе? Не знам, някаква медуза. Почва откъде са. Ето, почва. Бягай. Са били вързани, ми каза. За да не е такова да атакуват хората, се каже. Са вързани били. Но сега са се освободили и затова сега почнаха да атакуват хората. Естествено и мене. Те почват да... Ако почнат да ръмжат, значи ще ме атакуват. Са готови да ме атакуват. Атакуват. Давай. Давай. Бягай. Това са много. Почва да ръмжат. Не мога. Минах ли го? Беше много напрегнато. Да, доволна си. Сега какво трябва да слушам ли? Да, доволна си, добре, гордея се или какво казва там. Сега да не ми вземеш... Това. Да не ми вземеш някоя ръка, че ще караме.
Не, дай си ръката, аз да тя взема, както ми взема. Червената ръка, попит и не знам си какво още. Сега как да избягам? Още ли трябва да натискам? Добре. И аз мога така. Нека се отваря. Нека се отваря. Добре, ето, бързо. Охо, нещо почва бъгва, нещо бъгна бързо. Бързо. О, тук паркур май. Оп, не. Как? Май се сечих. Нещо почвам. Ето. Да. Почвам. Да, трябва да настройките. Мога ли? Как мога, бе? Това ръкохватка ли, бе? Аре, бе, аз не мога. Ади, бе! Я ще трябва да правя паркур. Много гадно. Аз се заклещах. Не, добре. Не, няма как да го направя така. Оне. Изчакайте, хора, изчакайте, че стана проблем нещо. Пак някакъв проблем стана. Или това от играта, или някакъв бък нещо стана. Няма бади игра сега. Явно пак ще трябва да го... Трябва да видим как да се хвалим. Не мога да го направя този паркур. Пия малко вода. Първо. Свърших ли го или пак? Вършаме тук, не знам защо. Да, гордей се с мен, да. Я видя какво ми дадеш. Две от три. Да, доволно се разбрах. Да, добре. Ти бе. Аз си го отваря да съм махал от тебе. Сега той да бягам от тук. Къде беше, бе? Ето там. Опа. Ама много почва ми се да си игра с мен. Ама... И добре, хора, до тук ще бъде този епизод. С нещо не мога да се хвана. Да, до тук ще бъде този епизод. Ако искате още по Playtime реакции, то не е реакция, игри.
Абонирайте се за канала и тази игра вече почва ми прави проблеми. А сега от мене, бай-бай.